Ай-яу, по улицата вървях, тогава ги видях. Двама купелдаци, долни наркомани. И разбрах, че съм бил долен шаранджия. Хитмени изпратени за мен от чипаната фирма. Някакъв им казал, че бил съм аз продавал. Ти разреждаш нещата, да, ти ни подбиваш цената. Ти луди си, това са пълни глупости. Нещата станаха такива, че всеки вече продава. Изпрати двете тъпи, копелета директно в ада. И напред продължавам, вървя по тротуара. Запалил съм цигара, да бе изток е квартала. И това не е гето, виждам някакви рапъри да вървят много тежко. Ей, негро, не ми се прави неинтересен. Какво като носиш свитчер черен? Слушали сме твоите песни, на нас не ни харесва. Сори, пичува, нещата не види с каквито изглеждат. Искаш ли да правим фристайл батъл, бе? Но от тебе ние сме много, много по-добри. Ярде ви вирим, нека по-добрия победи. Аз печеля, денят е такъв. За тебе си оставям само трупове и кръв. Аз печеля, денят е такъв. След себе си оставям само трупове и кръв. Underground hardcore, fate to death, that's now is rough. What the fuck, man? What the fuck is rough? Rough, bro.